вътрешния двор на най-голямата джамия в Коломбо, наричате Червената джамия, построена 1908 година, като тя обслужва най-голямата общност от мюсюлмани в Шри-Ланка, около 3 милиона живущи в Коломбо. Разбира се, в Коломбо най-много има будисти, но мюсюлманите веднага са общност номер 2. Така че във вътрешния двор се допускат чужденци около нас, но нямаме право да влизаме в помещенията, в които мюсюлманите се молят.